Ейми, искам да те питам нещо. Да, Соник? Трябва да те помоля нещо. И силно се надявам да се съгласиш. Малко ми е неловко след толкова време, но наистина трябва да го кажа. Чакай малко. Струва ли ми се или той наистина? Надявам се, че това няма да развали приятелството ни. Просто събирам коража да те помоля от толкова време и не виждам друг начин, освен просто да съм директен. Боже мой, ще ми предложи. И ще те помоля да бъдеш честна. Дори отговора да е не. Става ли? Да, съгласна съм. Кажи къща. Ще каже баба ти повръща Ейми. Майната ти, Тейлс. Ругатнята на деня е дебна да ебна. Ако познаваш човек, на който името започва с А, БВГ да ежа за И кратко кълама на опера сатъл, фъхът се чешеща Р голям ермала кюя, му препрати това без никакъв контекст. Ти не можеш да ме спреш, да танцувам цяла нощ. Ще се побъркам. Ругатнята на деня ти не можеш да ебеш. Ти можеш да се веселиш без да пиеш. Аз мога да пия без да се веселя. Ние не сме еднакви. Хей, Соник, виждал ли си Силвър? Нещо се държи странно. Да, мисля, че ме имитира. Малки в махлите бромчум, подкачалки машите закачум. Ако сте жалки, няма да вас съжалим. Куки пускат палки, манобър фарачум. Борба с намазката ми не. Кой да го еба е тоя? Станал съм абсолютно безчувствен и апатичен към простотията, която представлява това шоу. Дори котката Брейн ротна от нея. Както и да е, ругатнята е прегъзи. Може дори да се използва в изречение. Например, извинявай, че те прегъзих с колата си. Соник, каня те да дойдеш на рождения ми ден. Колко ще струва? Безплатно е. Скъпо ми е, брат, няма да идвам. Базирана? Моля? Базирана и червено хапчеста? Ти си базирана и червено хапчеста. Какво? В смисъл, готина си. Добре. Да. Браво, господине. Хубаво ли ти е? Адам отимире. Ругатнята е цицо хазарта. Понякога казвам, ако трябва да бъда честен, и после лъжа. Не само Соник може да пее от качалки. И аз съм талантлива! Още малки щоплите братци. От качалки месата заключили. Ако те шахи няма да разсъжалиш. Купи пусканталки, Не знам кой би изтърпял това. Може би само някой, който иска да чуе ругатнята на деня. Добре, клатикурец. Хей, Тейлс, кажи под Камила! Под Камила. Сега го кажи 5 пъти бързо! Няма да го кажа, Соник, защото не съм малумен. Заради такива неща, родителите ти не те обичат. Това е причината кучето ти да не иска да го галиш. Това е причината да не ти става. Затова преминаваш през всички тези проблеми, Соник. Какво мислиш, че ще постигнеш с тези шеги? Това става сериозно. Тези шеги водят до големи проблеми. С едно действие предизвикваш мозъчно гниене на цяло поколение. Трябва да потърсиш професионална помощ, мамка му. Няма да ви губя времето. Курабокуршенец. Хей, Тейлс, искаш ли гатанка? Не. Мъничко черничко с мъничко беличко. Що е то? Мравка с гипсиран крак. Хей, Соник, мъничко синичко и не мърда, що е то? Какво? Отново е време за ругатнята на деня. Какво беше това? Няма значение. Ебанди студио. Единственото нещо, което ме спира да бъда себе си, е наказателния кодекс. Преди да забравя, ругатнята е наебателен кодекс. Между другото, Тейлс, къде е Соник? Ядоса ме и го пратих в подземното царство. Трябва да го измъкнем оттам. Кой знае на какво е подложен. На китарата, в служебата, той се свири, драги готи, само за вас. На китарата, на вас служебата. Какви зли мисли се въртят в болния ти ум този път, Егман? Много мразя, когато през нощта стана да пия вода. И изведнъж някакво кюфте ми се набута в устата. И добре дошли отново в Стани богат. Аз съм вашият водещ Нъкълс. И това е въпросът за 100 000 лева. Нашият участник е Соник и той ще отговаря на следното. Въпросът е, каква е ругатнята на деня? Искам да използвам Жокер, обади се на приятел. Не можеш да го използваш, Соник, защото нямаш приятели. Верният отговор е Б. Ей, вижте всички! Това е Ермал Активи. Пише BTV, дебил. Чули, Соник? Пише BTV. Мамка му, и аз си мислех, че е Ермал Активи. Не искам. Изпей го! На китарата, в служебата,
Той ще седи, драги гости, само за вас. Ругатнята на деня е ебанология. Това, че плачеш, не означава, че си слаб. Да, ти, например, плачеш, а си дебел. Хей, тази шега беше безвкусна. На теб всичко ти е вкусно. Какво по дяволите, Накълс? Скарай се, Теос. Не виждаш ли, че ризвам в момента? Ругатнята на деня е подкозавър. Бърз въпрос. Ако имаше толкова пари, колкото е телефонния номер на майка ти, колко пари щеше да имаш? Това е лесно, щях да имам 800... Не спри! Знам, че ме очаквахте. Ругатнята на деня е Бойко. Какво да го еба беше това? Май отмина. Ругатнята на деня... Кой е там? Покажи се. Знаех си, че стоиш зад това, Егман. Точно така, Накълс. Мъкни. Така е по-добре. Тук съм, за да ви брее народна за отмъщение. Ама аз харесвам тази група. Печеля. Чакай, какво? Да, групата е Overhook, което ме подсеща. Ругатнята на деня е Overfuck. Започвай всяко обаждане с "може да ми падне батерията" и ще можеш да затвориш, когато си поискаш. Какво има? В момента съм зает. Аутматски ли каза? Идвам веднага. Имам спешна работа за вършене. Ако една жена спи с 20 мъже и викат курва, но ако един мъж го направи... Гей! Ако спи с 20 мъже, значи е гей. Знам, че чакате да се появя, така че ето ругатнята на деня. Тойота Корола. Хей, Тейлс! Кажи яба-даба-ду! Не това отново. Газа ти се поду! Край! Писна ми! О, колко си прост. Има ли смисъл с теб да комфорта? О, колко си прост. Има ли смисъл? Това беше по-брейнротващо дори от последното интервю на Даниел Петканов. Изглеждаш изключително атрактивно. Защо си облечен така? Защото ми говорят някакви глупости, аз ще се облече като покърхонта за мерапле. Какво да го еба гледах току-що? Ругатнята на деня е Бач GPT. Днес няма ругатня на деня. Има много ругатни. Подкреватник, курник, ебанорола, подкокоросвам, дриско, крем курамел, костенурки минджа, с перманентен маркер, подкопоклонник, пичкоят, курасан, факултет, стара газора, лайновоз, пишки сорис, лего минджаго, пишко трошач, ратахуй, климацици, подкомер, крокодил, газегаделичкатор, бургъс, курец, нацицник, гъстобус, порнодвигателна система, подкозавър секс и пичка Бодурова. На кого говориш?